съм убедена, че училището винаги е мост към бъдещето. И винаги носи надеждите на младите хора за бъдещата им реализация. А училището е гарант за това, че ще бъдат образовани, възпитани с отлична реализация, нужни на обществото, на обществените потребности. Желая успех на целия педагогически колектив и винаги така да сте творци и да помагате за развитието и обучението на децата и възпитанието. Здравейте, госпожо Желязкова. Това е нашата нова инициатива, подкаст на Търговска гимназия. И по случай 120-та годишнина на гимназията сме решили вие да сте нашия пръв гост, поради вашата така доста пълноценна биография. Разкажете ни малко за вас първо. Благодаря за поканата и за вашето решение, нали, да ме поканите в подкаста и то в неговия първи епизод. Какво да ви разкажа? В крайна сметка приета съм в Търговска гимназия през далечната 1984 година, високосна година. Така с сравнително висока оценка по математика и 4 години тук положих, нали, сериозни усилия, за да завърша търговска, тогава икономически техникум Начо Иванов. И преди и сега влизането и завършването на това училище е било предизвикателство. Разбира се, в онези години, съвсем други години, различни от тези, в които сега живеете, беше още по-трудно. Чувала съм, че на тези, които са били преди нас, им е било още по-трудно, защото ние все пак бяхме ученици в едно време, в което системата вече се отваряше и нямаше толкова много ограничения, каквито е имало преди това на другите випуски. Например, в 4-ти курс, 12-ти клас, на нас ни разрешиха втория срок, който желае да си направи прическа, да се боядиса, да се накъдри, да си направи маникюр, за да се види как ще изглеждаме на бала. Това беше огромен шок за нас, защото преди това, нали, изискванията към нашето облекло бяха много строги. Униформа имахме, каквато беше униформата на абсолютно всички ученици в цялата страна. Не сме имали по-специфична униформа. Униформата се състоеше от костюм с синя пола и синьо сако и престилка. Разбира се, престилка с бяла екичка, синя престилка и задължително на престилката и на сакото трябваше да бъде зашита емблемата на Търговска гимназия. Пазя я вкъщи, ще ви я покажа. Добре, ще я видите. Някакви униформи по физическо има ли сте? Не, по физическо си беше както винаги. Трябваше да бъдем с Samsung или с тениска, но през зимните месеци долу имахме един малък физкултурен салон и в него госпожа Кастрицкая, нали, изискваше от нас да се направиме съчетания на земна гимнастика. Вие сега нямате такива изисквания, нали, по-скоро покривате определени нормативи и на базата на това, нали, ви пишат съответно оценките в училище. И естествено, когато, нали, имахме тези часове, трябваше да бъдем с шорти и с тениска. Но специално, нали, някакви надписи да е имало, единствено беше емблемата, която показваше, че сме ученици в икономически техникум. Понеже вие споменахте 12-ти клас, край, че са ви позволили да се направите ногти и така за бала. Какви са били емоциите всъщност покрай вашия бал? Спомняте ли се нещо така по... Разбира се, за всеки бал е нещо, нали, емоция, която никога не се забравя. И съответно не се забравя как си се намерил тоалет,
не се забравя как сте нали, прекарали на бала. И така, емоциите бяха не по-различни, отколкото са сегашните. И тогава се вълнувахме с каква рокля ще бъдем, с какви обувки, с какви бижута, защото за една жена бижутата са изключително важни. И тогава, нали, ви казвам, че вече България се отваряше, нали, порядките някакси малко се облегчаваха. И тогава една на друга, както и сега, си предаваме къде има хубави обувки, нали, дали тези обувки ще ни паснат на тоалета. Като цяло, какво бихте казали за вашия клас? Сплотени ли бяхте или имаше групички? Не бяхме сплотени, защото ние бяхме 40 човека, от които 39 човека бяхме, нали, всеки ден на училище, като искам да отбележа, че в първи курс учихме на 6-дневна учебна седмица. Тоест, учихме и в събота. Да. И вече от втори курс премахнаха изобщо 6-дневната работна седмица в България и естествено ние минахме на 5-дневна учебна седмица. Разбира се, при 39 човека е трудно, нали, как да кажа, да бъдем много сплотен клас. И сега това е така и във вашите класове. Го виждам, че по интереси се формират, нали, групички, но важното е, че когато трябваше да се свърши нещо, обединявахме усилия и го правихме по най-добрия начин. Няма как човек да бъде приятел и да е нали, на едно и също мнение с толкова много хора в класа, които са дошли от различни семейства, различни населени места, както и сега. И така че, но с времето се напаснахме и в крайна сметка завършихме като един, нали, така хубав клас, надявам се, и всеки е останал с едни добри спомени от нашето пребиваване в училище, защото така или иначе аз няма как да не направя, нали, тази съпоставка какво е било при нас, какво е при вас. И естествено, вие сега сте много освободени и много неща, нали, като предизвикателства пред вас и нали, вие считате, че нашите ограничения са ужасни, жестоки, особено по отношение на униформата, но мога да ви кажа, че моя съученичка в 4-ти курс я помолиха да се върне в къщи, за да си сложи синята престилка, тъй като беше дошла на училище с черна пола и черен пуловер и бяла риза. Такива бяха нали, тогавашните времена. Разбира се, нали, ограниченията никого не са спирали да търси информация за тъй наречения западен свят. Така че по едни или други пътища имахме информация какво беше, нали, зад тъй наречената желязна завеса. Но въпреки това не мога да кажа, че сме били свидетели на съществени рестрикции и така, да, много внимавахме какво ще кажем. Много трябваше, нали, уважението към учителите беше на много високо ниво, но това отношение продължи и след като аз се върнах в Търговска гимназия да преподавам вече като учител. Едва вече след 2004 и 2005 година нещо се е случило нали, и в обществото, и съответно в изискванията към учениците, и сега вече нещата, нали, са много и според мен прекалено освободени, но времето ще покаже кое е било вярната посока.
Като цяло липсват ли ви тези ученически години? Връщате ли се във вашите така детски спомени? В детските си спомени се връщам, защото аз съм живяла в едно малко градче и там наистина бяха прекрасни години и прекрасно лято. Но, както пак ще кажа, ученето, особено в търговска т.е. в икономически техникум Начо Иванов, си беше сериозно изпитание и за мен, и за моите съученици. И така, честно казано, не бих се върнала отново да извървя този нелек път, независимо, че сега нещата са много облегчени. Независимо. Просто наистина годините бяха трудни и така трябваше сериозно да работим върху себе си, за да можем все пак да устоим на всички предизвикателства, които се поставиха пред нас. Здравейте, госпожо Желязкова! За мен е огромно удоволствие да имам възможността да ви поздравя, макар и онлайн. Разбрах за инициативата подкаст на Търговска гимназия и още когато ми предложиха да се включа, веднага се съгласих. Ще се опитам да бъда изключително кратък, макар и тези 9 години, в които се познаваме и съответно 5 години, в които ми бяхте класен ръководител и преподавател по счетоводство, да са време, в което са случили супер много неща и съм благодарен за абсолютно всичко. Имам две основни неща, които искам да ви кажа. На първо място благодаря за уроците по педантичност. Вие сте изключително педантичен човек, абсолютен перфекционист, професионалист на изключително високо ниво. И аз имам изключителната благословия да бъда обучаван именно от вас, тъй като тези години тинейджърските визирам са може би това време, в което човек най-много попива от примерите около него и в тази връзка благодарение на вас аз се изградих като такъв педантичен млад специалист, който гони всичко до последния детайл, до перфектното възможно ниво. И да, в тази връзка се развивам в направлението, което вие най-много искахте да ме видите и се надявам след време да ме видите като дипломиран експерт-счетоводител. Съответно, да, занимавам се с одит на професионално ниво, доста високо професионално ниво. И да, благодаря ви много за този урок по, отношение към работата, защото именно той е изключително важен в изграждането на един човек. И също така искам да ви благодаря, мислейки през призмата на всички успехи, които съм имал през годините, няма как да не се върна назад и да видя кои са хората повярвали в мен и моите възможности. Вие сте един от тези хора и съм изключително отново благодарен, че бяхте до мен в една малка частица от дългия път, по който съм поел. Поздравявам ви отново, благодаря ви за всичко, което сте направили за мен и ще се радвам скоро да се видим на живо. Поздрави!